Сега ще ви покажа как от този, а пък и тези хубави червени домати, ще направя едно много хубаво предястие, като ги панирам. Освен предястие, то може да бъде и гарнитура, че е въпрос на вкус. Първо ще ги обеля, като обелването може да е и така на ръка, може и с белачка. Доматите вече ги обелих. Ги нарежа на филийки. След като съм нарязал доматите, ще ги овкуся. За овкусяването използвам сол. И малко черен пипер. За панирането ще използвам яйца. В които яйца ще прибавя малко прясно мляко, което ще направи панировката по-крехка. И сега започвам да ги панирам. Панирането става като доматите се сложат първо в брашно, след това в яйчната смес и след яйцата в галета. Този начин може да панирате всякакви зеленчуци. Та дори и краставици. Колкото и странно да звучи, те също са много вкусни. След като панирах доматите в брашно, смес от яйца с малко прясно мляко и след това с галета, време е да ги изпържа. Пърженето на тази панировка трябва да става в дълбока мазнина, която трябва да е силно загрята, за да може хубаво да се изпържи продукта, а не да поеме от мазнината. Мазнината вече е готова и започвам да ги пържа. След като доматите се изпържат, ще ги извадя върху малко хартия, за да може да хартията да попие излишната мазнина, след което ще ги презентирам. Айде, готово! Ето това е прекрасен цвят за панираните домати, а сега ще продължа с панирането на останалите. След като изпържих доматите, ще направя един сос, за който ще използвам пресно изцеден лимон. Доматите са един от моите любими продукти. Не случайно първото тематично меню, което направих, беше точно с домати. За сосът ще използвам кисело мляко.
Вие по желание може да използвате чесън. Аз лично този сос не си го представям без чесън. А вече количеството на чесъна пак е въпрос на вкус. Малко сол, малко черен пипер и малко магданоз са допълненията към соса. В соса ще добавя малко зехтин и той вече е готов. За презентирането на тези домати се подготвя едно много хубаво плато и с помощта на тези клонки магданоз ще направим нещата много красиви. Когато преди време направих първото си тематично меню, то беше точно с домати и тогава много хора бяха изненадани как може да има и десерт с домати. Но истината е, че това е много вкусен. За тези, които са го опитвали, съм сигурен, че могат да потвърдят. С това нашите панирани домати вече са готови за сервиране в компанията на този вкусен млечен сос. Панирани домати. 4-5 домата. 3 яйца. Малко прясно мляко. Брашно. Лимонов сок. 3 супени лъжици кисело мляко. Чесън по желание. Сол на вкус, черен пипер и магданоз.